Има само големи показатели. Брей, каква артистка? Школувана в Съветския съюз. Ах, другарю Гърневски, имам такъв проблем. Откраднаха ми партийната книжка, представите ли си? Няма сега да говорим за работа, Вангело. Остави другари Гърневски да се повесели. Айде, стани, мачо. Айде, да. Виж там, разгледайте нейния въпрос. Да, разбира се, стани. Още една дума обелиш и ще кажа пред всички коя си. Ами, че си коя си, ма бездарие нещастно. Аз съм партиен секретар на театъра. Че ти една дума не можа да кажеш на сцена. Сега се хванала да смучиш партията. Пияви sagатка! Смок! Другарю Ташков, пазете я. Аз и сега ще донеса един документ от партийната каса. Ти маш! Ние с вас май сме се виждали вече. Я да се спомним къде? Току-що ме гледахте на сцена. Тихо! Моля! Помолих ви за тишина. Тихо! Нали? Аз, другари артисти, съм особено щастлив, че българският театър намери верния път. Само съветската действителност може да покаже светлото бъдеще на нашия народ. И не е далече денят, когато вие спокойно ще се играете пиесите на оригинален съветски език. Защото скоро малка България ще стане чиста и свята Съветска република! Страна моя родная. Браво! Браво! Но ето я! Не Фашисташ! Фашистите я написаха, защото съм дете на комунисти. Каква е тази книга? Няма цена, няма издателство. Печатаха в хитлеристските печатници на Вермахта. Парцал! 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 Питайте царя. Айде, той умря. Питайте царицата, че те носа ми не са виждали, че те изобщо не ме знаят коя съм. А мен ме гониха. И аз избягах в Съветския съюз с подводница. И там кой ме посреща? Георги Димитров и Васил Коларов. Другаря Сталин лично ми писа писмо. Да го покаже. Ще ти го покажа, аз да ти запуша мръсната уста. Няма го. Ти си го откраднала. Ето. Куче. Да. Това съм аз, а това е кучето на Васил Коларов. Снимани лично Георги Димитров в Сибир. Мъртвите сибирски полета. Тя е луда. Ами, луда. Ташков, айде. Момичета, елате, другари Гърневски, седете, моля ви се, седете. Пустете ме! Ще се обача в Централния комитет! Там ме познават! Аз съм ги крила всичките! Шани, кажи им как съм ги крила! Шани ме е виждал как ги крия! Криеше ги всичките, криеше ги всичките под юргана. Изойза! Мила съм там! Там не може, накисал съм прането. Затваряй очите. Маринка, затваряй очите. Аре, майка. Татък. Нямаш работа горе. Заключила съм. Ще се превъзпитаваме ми то. Няма цял ден да им чистя. Върна дораде. Полека да не паднеш. Бабайко изкопа ямата. Утре да пратиш някой да скове един нужник от ората. Какво си го проточил, бе?
да те види някоя комшийка. Гергине, яла. Искам на той да ме возиш. Да си идем на село, да ме видят всичките. Гергине, тази зима тук ще изкараме. До огнището. Горчо, доде ли? Идва. Къде му посла? Дед си е спал. При уния дърги ли, там го пратих. Мито, аз помолих госпожица Барзова да го пуснат за малко, Кирия не плаща. Ма те са богати, ба, Гергине. Става 6 месец стои. Не ми слагай. Ял съм. С Горчо бъркаш. Че иди го докарай, де. Ако не те е страх да прифана от брат ти. Ма знаеш, как ме гледа мискинида. Ще ме подпря на някой довар, не мога гъкна. Па и по-як ми се види теба, Гергине. Пак смърдиш на госпоица. И ти смърдиш. На ко? На пор. Няма никаква захар. Да му хлясала. Няма вече сухар. Ще продадем сребърните прибори. Алпака, миличка, алпака. Тогава ще продадем синята ваза. Никъде няма да ходиш. Аз ще я занеса на господин Неделев. Помози Бог стопанки, армаган ви нося. Сватове не найдох. Ейма, сам дойдох да ми дадете живка за булка. Мамо, Диня кюпека от Шейтан-кьой. От Шейтан-кьой съм, Динко Гълъбов съм. Къща имам, картофи 8 декара, 20 кози, без белица и една крава телна. Динко дадах да изпишат на твоята хълка, а на моята живка. Няма да ви подпирам стопанки. Потъмна ме чакайте с шише ракия. Вие да изберете дали да я пием. Пък ние с Живка се знаем. Боза съм пили. Сега остава да я издоим. Да. Ти колко кози си доила? Тогава ще я сварим. Не! Сипай водата. Давай капак. Не! Не! Еш тогава. Не! Дигайте казана. Не мога! Не мога! Дигайте казана. Не мога! Бе, това е коза, не е Жана Дарк. Бягай, миличко, бягай! Казах ти аз. Първо да я заколим. Кой това не? После да я ударем. Жива! Не е заклана. Писи! Кой къпи козема? Да остане ялова. Някоя госпоица. Я ще го откара на село.